Ей, при тебе. Да, виждам го. Ето ми фенера. Виж, дали бега? Да. Беги тук. Е, тук е снимай. Да, аз го виждам. А там. Виж. Виж какви са големи Мгм. юбъри. Има ли там? Тук няма. Хоп. Ей, тук. Е, там. Да си ядат. Гладнички са. Ето ги. Здорово. Сигурно. Много ми хареса. Да, не знам. Виждаш ли как разкъсва пакета? Да. Но- Гладнички се търсят храна. Здраво, здраво. Без сигнал е сорта. Мгм. Те са много. 1, 2, 3. Към Долу. 6-7 са. Да, някъде там. Той и отвънка е трябва да. Но къде идват тия и направо в полето идват тук сигурно. Тук има само 4. Петир, ма има още. Да, тук долу има. И отвънка трябва да има. Мгм. И карам жена. Виждаш ли как мъжат? Майко. Пет. 1, 2, 3, 4, 5. И тук долу има едно под кофта, 6. 6-7 нека да са. Виждаш ли го как се бори с... Какви са, бе? Красиви са. За първ Да. път виждам такова. И аз виждам. Не знам как. По това съм гледал, че и викат ние ще мечки. Не знам на кой да се обадим тук, аз не знам. И той направо в тъвата си педе. Ми да. Тя си влак. Как се бори с тавата. Да, бе. Си не е залепил краката, бе, тъги обаче. Гладнички са, гладнички са. Гладни са, че си намират ядене веднага. Нека да си хапнат поне. Да.
Я, виж тук, виждал ли си нещо такива Я. животни? Я, виж. Такива животни, виждал ли си отблизо? Не. 5-6 са тук. То мирише на развалена храна, ама те са гладнички, всичко ядат. За пръв път виждам и аз и работи. На какво миришат? И то се мирише на каква? На застояла храна, на развалена, ама Да, но те надушват тя. да. И карам жи. Карат се за храната. Ма да са не залепил като... Не, тя... Те се борят за храната. Ги палиш? Няма да ги пипам аз. Не бой се, няма. Няма. Или да. Чекай, бе. Колко мълз. Та, Бати, за първ път виждам такова отблизо. И каса бли. Като лисичета са. не бой Давай, се. идва до теб. Давай, идва до теб. Ако му подадеш ядене, ще го вземе тебе. Да, ама няма какво да му дам. Ама виж, не е ги страх. Не? Тук са много защитени тия животни. Те са много защитени и това ги не е страх от хора. Ела тук. Ела. Това, ако България не мога, видиш, бегат. Защото там ги стрелят да от тия пустиня. Какво има да му идат? Зеле нещо идат. А тук не е прозволен. Страх ме да го пипна, е. Нали? Нота и запене, нали? Това е... Не, точно за това ме е страх и мен. Виж как... там иде хляб, виждаш ли го? Да. Виж какви са големи. Да. Това е големо. О, как. А ние са по-малки. Яла, виж, маце. Какво има тук сега? Какво това? Яла, вижте. Ама какво? Мишки нещо. Не, това са майчина. Ще до нас. Но ние да не са си отишли. Не, тук долу се под кофата ядат. Ето тук единия. Той прави клип. Да, ама чакай, то ми бяга някъде. Къде си, бре? Не без да ме ядеш. Виж, при него. Няма да ме ядеш, нали? Ял тук, ял. Май, пис. Ял. Нали прави видео, мала ти? Не. Снимка прави. Гладнички са. Виж, ейки, такива. Виж их. Да. От телефон нищо не снимавате. Да, бе. Бегайте, айде да се видим. Камери ще Не, то мирише на... Ами нормално тук има разорена храна. Те са гладнички. Гледай какво става.
Ja, prispijeva. Evo. Nema.